Здравейте, приятели, гости, креативни и търсещи нови решения хора. Да ви се представя, казвам се Георги Георгиев, занимавам се с директни продажби от 1990 година, а с мрежов маркетинг от 2007 година. На тази среща ще си говорим за бизнес от дома. Какво знаем за директните продажби? Те са част от ежедневието ни. Всичко около нас, на нас, си има цена и е било обект на продажба. Продажбата е магията, която кара купувача да извади парите си и да плати. Всичко е толкова добре познато и естествено, докато сме в ролята на купувача. А какво е мрежов маркетинг? Това е алтернатива на традиционния вид реклама. Информация се пренася от човек на човек. Хората, които владеят тази информация, се определят като дистрибутори или консултанти и получават комисионни за всяка сделка, за която са станали причина. Изключително почтен бизнес, който дава възможност на участници да печелят дори и тогава, когато компанията продава стоки и услуги на хора, които не познават, но са станали причина те да получат полезна информация от трети лица, които са получили от вас или индиректно от други хора, които са във връзка с вас. Тук, ако забелязахте, очертахме разликата между директните продажби и мрежовия маркетинг, а именно всички хора, които са част от мрежова компания, са само преносители на информацията, а компанията доставя стоките, организира разплащанията и удовлетворява всички административни изисквания за този вид дейност. Пренасене на информация, това е нещо, което правим непрекъснато. Говорим за последния матч, новия магазин в квартала или за интересната възможност, която сте научили на една онлайн среща в интернет. Доколко е сериозно за това, за което говоря? Ще ви дам един пример със световно известен на всички милиардер Доналд Тръмп. Веднъж на една публична изява му задават въпрос. Господин Тръмп, какво бихте направили, ако ви се наложи да започнете всичко от начало? Тръмп отговоря: аз бих намерил добра мрежова компания в началото на нейната дейност. Компания, която да има отлична система за поддръжка и система за обучение на партньори. Цялата зала се е разгоряла от смях, а Доналд Тръмп отговор на това казал: ето, именно това е причината, поради която вие седите там, а аз съм тук на сцената. Едно към едно е информацията, която предстои да ви дам, отговаря на напътството на господин Тръмп. Компания Global One стартира през ноември 2012 година. Собственик на компанията е милиардерът Скот Еванс, който казва, че ако за Доналд Тръмп и Уорън Бъфет мрежовите компании са много добра инвестиция, то той иска да е част от това. Маркетингов директор е Жан Майкъл Палка с 30 годишен опит в индустрията и собственик на компанията Милионери в действие. Понеже ще говорим за пари, искам първо да се спрем на 4 потока на парите според Робърт Кийосаки. Защо точно на него? Може би защото написа Богат татко, беден татко и разкри на достъпен език на хората как мислят богатите и защо бедните стават по-бедни. Или защото заяви на цялата си многомилионна аудитория, мрежовия маркетинг дава на хората възможност малки финансови ангажименти и ниска степен на риск да създават собствени активи, носещи доход и да получават голямо богатство. Където и да се намирате сега, с каквото и да се занимавате, вие сте в един от 4 квадранта на Робърт Кийосаки. Първи квадрант са всички, които ходят на работа, продават своето време, знание и енергия на работодателя си и получават заплата. Това е съдбата на огромната част от хората. Мнозина вярват и считат това за престижно и сигурно, но може би познавате и такива, които не мислят така. Освен това, поставям един открит въпрос. Стигат ли им парите, които получават? Тази е групата от хора, която търси вариант Б и идеята за допълнителни доходи не им е чужда. Те охотно търсят допълнителна информация и възможност за реализация. Във втори квадрант са свободните професии и малкия бизнес.
Тези, които са яли този хляб, знаят колко безсънна нощ им е струвало това и колко често всичко свършва внезапно или след мъчителна борба. А даже и да са успели да постигнат много добри финансови резултати, често се затрудняват да отговорят на следния въпрос. Имахте ли достатъчно време за близките си хора и за себе си? Тази група от хора с предприемачески дух могат да оценят едно предложение и ако проявят интерес, могат да постигнат отлични резултати. Трети квадрант е едрия бизнес, където всичко е добре организирано. Това са компании с над 500 работни места, където професионалисти от първи квадрант усърдно работят за своята заплата. Собствениците на такъв бизнес могат да решат къде и как най-добре да използват времето си. Защо? Защото те са се организирали така, че този бизнес да може да функционира и да спява. Според Робърт Кийосаки, мрежовия маркетинг е единственият мост, в който хората от първи и втори квадрант могат да преминат в трети квадрант. Защо? Защото в мрежовия маркетинг присъстват механизмите, които водят до материалното благополучие. А именно, първо, възможност за мултиплициране на усилията. Леверидж, умножение е лостова система, която позволява с възможности, които притежава един човек да получи нещо голямо. Второ, получаване на пасивен доход, т.е. за веднъж свършена работа да се получава печалата многократно. В четвърти квадрант парите работят за вас. Така е. Когато имате инвестиции в ценни книжа, притежавате недвижими имоти, отдадени под наем. Вие сте инвеститор. Ето как мисли един от тях. Всеки ден аз правя това, което ми харесва. Аз се занимавам с хора, които ми харесват и не ми се налага да общувам с тези, които са ми неприятни. В ритъма на танц аз се отправям на работа и когато пристигна там, на мен ми предстои да легна по гръб и да започна да се почесвам по това. Това е много приятно. Ако не сте го познали, това е Уорън Бъфет. Защо го цитирам? Защото в мрежен маркетинг сами избираме с кого да говорим да изграждаме бизнеса си.